не дай Боже чупишся. Спокойно. Как не сам спокойно? Тут все постоянно заводит. Но дрессование на камеру. Дори да паднеш, ще бъдам краката ми или ръката ми. Направо съм малко платформа. Аз трябва да ги скарам просто. Това ми е, защото Мале, това мъгла. Дам ти вам 100%. Защо си го включвам си? Какво правиш? А, нищо. Не го изтощиш. Ако видя нещо интересно, да си. В момента как се движим, тук нищо не да видиш, защото е горе. Ами може и някоя стръмна пропаст. Да, дето не се вижда дъното. Запази се утре за земята.